Не мога да седна, чадо. Абе, защо не може да седнете? Вчера дявола ме облада. Да. Ама са разгонила! Как се джаскам, бе, ти добре. Да ме изтръпне Кой? на мозъка! Баба ти направи от... Дайте ме, Кири! И ние като боличи, да и нас не обладава дявола да го ева. Защо? Вие какво беля носите? И аз съм без гащи. Скъсай ги на трактора! Уважаеми зрители, вървиш си по улицата, бъсите кола, запознай се по-надолу с някоя банда, поблъскаш с нея и си идеш. Аз тия съм се оплаква като вдовица за кур банчурба. Нали ме разбра, кое ще да кажа? Де факто. По принцип. Затова ще ти покажа един фокус. Топче. От няма топче. От, сега. Благодаря. Тази универсална симпатична клечка за зъби. Вижте колко е симпатична. Леко е фин елеганс. На невероятна коледна цена от 39 лева и 99 стотинки. Знаеш ли е тая? Кажи ми, бе, Ванка, кой натръсти Снежанка? Добър вечер. Да, господине. Господине. Това не са свине, бе, това са свине, бе. Да, добре, господине, Може заповядайте. молата прибия. Да, заповядайте. Можеш да презурвате да мене. Да. Само че викат шнела, вундеба, я. Моля ви да ме прекъсвайте. Страхотни конкурси. Евала на Галеров танцува страхотно танца за ебейки го. Ние сме... Благодаря. Искам също да поздравя Еврото. Страхотно танцува. Да се върна на темата си. Аз съм манекенка и работя на модния подиум вече 15 години. А как се радвам! Между другото, ти приличам на някой. Ами не знам на кого да ми приличате. Че аз съм на Владо Дибов от Five Stars. Само за българи. За чужденци е друго. Аз много обичам да... умирам да возя чужденци. Умирам като ми кажат карай към морето. Кеф, като тръгна по прекия път. София, Видин, горе ги кача. Сандалски, Русе, Малко Търново. Оттам ферибота Варна или Чос. Бамбус. Ламбос, тамбос, карабамбо, тимбалено. Тумбаки с бамбус, холестероли са. Одиш ли си по село? Ода си по село, оти. Иди си, какво седиш тук като суло дърво баба? Долу мазето на автобуса съм сложил 2 бидона кисело зее. Да. Матикан, това за юти. Значи като иде и като се изража, ми пари на гъзарец. Сега не говориш тия работа. Здрасти, Годжи. Те, дръве го за гости. Фрусин съм. Да. Ти знаеш ли къде Ада да го е? Отде да знам къде е Ада сега. Ада е на стадион Миньор Перник. Ако не вярваш, питай пророка Сашо Диков да го е. И него и неговите повторения да ги е. Снеже.